минахме през тия неща. И стигаме до биткоин като ключова дума, инфлация като ключова дума са трендинг в Германия. Цъкаме тук и виждаме Трендсфюрдич. И казват биткоин 187 000 твита, трендва в Mother Deutschland, както и inflation 29 000 твита. Познайте дали хората не се, как да кажа, не се притесняват от това аджаба, като принтираме толкова много евро, като принтираме толкова много долари, като принтираме толкова много като цяло. Дали няма да има инфлация? Дали не е добра идея да си купим малко биткоин, че да се справим с инфлацията? Не знам. И говоряки на тая тема, годината е 2011. Цената на биткоина е 30 долара. И в R-Bitcoin в Reddit се пита въпроса: твърде късно ли е за да купя биткоин? Обикновено се хваля с това, че съм on the edge of the rising trends. С други думи, винаги хваща нещата от начало, чатка на къде духа вятър и така нататък. Но като гледам в момента, влизам с стадото. Нали, не съм подранил, вече закъснявам, защото биткоин създаден 2009 е пуснат, нали, а пък тук вече 2011, с 2 години е закъснял човека. Биткоин ексченж рейта колко струва, скайрокетва, струва много скъп вече, $30 струва вече. И ми става лошо направо, лошо ми става, идва ми да повърна от това, че не купих, когато биткоина беше ефтин. Но знам, че ще се ядосам още повече след 6 месеца, ако тогава вече наистина цената на биткоина тръгне нагоре. 2011 година цената на биткоин е $30. 2013 година цената на биткоина по времето на този пост е бил $141. Твърде късно ли е за някой новодошъл да закупи биткоин? 2014 година, това е след балона 2013, когато стига $1200. По време на началото на bear market, когато цената на биткоин е $800. Твърде късно ли е, за да се присъединя в партито и да мога да направя малко истински печалби? Ядосам се, че не съм купил по-рано. Първо чух за биткоин в Reddit още през 2012 година. Тук що закупих малко по-малко от един биткоин на 4 януари 2014 година, когато цената беше $800 на биткоин. Като гледам чарта на цената, виждам, че цената вече е пораснала експоненциално и е значително по-висока, отколкото е била само преди няколко месеца. А това между другото е началото на bear market, този човек не е знал, че в момента е, нали, локално грешка да купуваш $100, защото съвсем скоро тя цената е паднала вече до $200. 2015 година, в пика на bear market, цената на биткоин е $280. Закъснях ли да купя биткоин? Винаги съм се интересувал от биткоин, но липсваше ми мотивацията да седна сега, се регистрирам по борсите. Вие какво мислите за в момента пазара? Добра идея ли е да купувам биткоин на $280? 2016 година, когато вече тренда се обръща нагоре. Това е 2016 година на $400 е равно на биткоина, когато 2020 година беше на $10,000. Тъкмо като тръгваме нагоре, като палим двигателя нагоре. Ето виждаме. Значи, ето това, ето това затише е тук. Когато сме на 10K, то даже е от тук до е тук. През целия този период хората имаха възможност да купят биткоин на средна цена от $10,000. Това са 166 дена. Делено на 30, идват 5 месеца и половина. Продължение на 5 месеца и половина хората имаха перфектна възможност да закупят биткоин на $10,000. Нека да не казвам да купуваш баш на дъното на $3,800 по време на корона краша, но след като се възстанови, след като се доказва, че биткоина няма да умре заради един корона краш, 6 месеца близо имаха времето хората да купят биткоин на $10,000. 6 месеца. Това е същото на този човек, когато на $400 по време на предния булмаркет, само забележете предния булмаркет, то не можеш да го намериш на карта. Извинявам се, ето тук, това е на 1200 пика. Та $400 ето тук. Ето виждате ги ли, 6 месеца, които е могло да се купи на $400. И след което
виждате какво става. Виждате какво става, какво следва. Та този човек, ето тука, пита следното нещо. На 400 долара. Имам чувство, че съм закъснал, купувам биткоини. Знам за биткоин още от самото начало. Но нямах парите или ресурсите да инвестирам или купая биткоин. Сега вече, когато съм по-на години и имам доход, който постоянно идва, чуда се къде сложа парите. Вие бихте ли инвестирали в биткоин? Според вас добра идея ли? Поразгледах малко сайтове и ми изглежда сравнително лесно да закупиш биткоин. Искам съвет от хората, които отдавна се занимават с криптовалути. Твърде късно ли да се започне? Имате ли някакви препоръки за хора, които правят сайтове? Какви сайтове да ползвам и какви портфели да ползвам? Нали съм благодарен на помощ. И тук хората съм отговорили, казва благодаря за всичките отговори, доста научих. Годината е 2016, цената на биткоин е 400 долара. Годината е 2017, цената е 3600 долара. Тук е предния пост, следващия пост е ето тук. Тук или тук? Тук или тук? 3600 долара. Без значение е точно преди локалния топ, по време на корекцията и преди изкачването нагоре. И човека пита. През 2017 на 3000 долара. Струвам се, че съм позакъснял вече за да купувам биткоин. Един биткоин в момента струва около 700 канадски долара, които са по-евтини от щатски долар. Струва ми се, че не е добра идея сега да купувам. Струва ми се, че вече не си струва. В грешка ли съм? Годината е 2018. Цената на биткоина е 7000 долара. Това означава, че е след... Ето тук трябва да е било. Ето тук. След изтичането от балона. Изпихването на балона падна до тук. Тук намерихме дъно на 6000 долара. И след като направихме този триъгълник, пробихме надолу и стояхме на 3000 долара в продължение на 6 месеца. Или колкото идва там, я го смеря. От ей тук до ей тук. 130 дена, 4-5 месеца. 4 месеца. 4 месеца стояхме на 3К, сума цял време стояхме тук. Така. И какво става? Цена, 2018 годината, цената е 7000 долара. Толкова много хора се надяваха, се качиха на биткоин влака. Твърде късно ли за новаци? Тук що инвестирах първите си пари в биткоин и други криптовалути. Инвестирах 5 долара, които не са много. What the fuck, 5 долара. Твърде късно ли е да вляза в биткоин? Трудно ми е да разбера как мога да притежавам част от биткоин. Има ли някакъв смисъл? Или трябва цял биткоин да имаш? Ударете един лайк, ако нямате един цял биткоин. Та, годината е 2019. Цената е 10 030. Годината е 2019. Значи ето тук. Цената е 10 030. Значи ето тук на върха. Ага, 10 300, да. Ей тук на... А не, това е 19-та... Значи, абе, ей тук някъде. Цената е 10 300. Трябва да било ей тук някъде. В локалния топ. Който сега, гледайки назаде, да си купил е тука, не е било лоша идея, нали? Гледайки назаде. Having the hindsight, сега на английски. Да. 2019 година. Цената е 10 300. Твърде късно ли да купя биткоин? Само на 21 година дигини съм и мога да инвестирам малко, всяка една заплата, като идва. Според вас, заслужава ли си риска или е по-добре да сложа парите в high yield savings or index funds? С други ни слагам го в спестовна сметка, където той е пич, little did he know тогава, че идва корона, че идва масовото принтиране, че идват negative interest rates и буквално над 0,1% лихва в момента никой не ти предлага. High yield savings account, oh my god. Годината е 2020-та. Цената на биткоина е 18 000 долара. Да,
Годината е 2020. През 2020 само тук сме били на 18 000 долара. Ето тук. През тези 30 дена, един месец, в който не можехме да пробием стария all-time high. Годината е 2020. Цената на биткоин е 18 000 долара. Твърде късно ли да закупя биткоин? Вече цената на биткоин е 19 600 долара. Гледам го на Robinhood. Един приятел през уикенда, преди 2 дена, купи и цената от 17 000 се качи на 19 000. Уоу! LOL! Въобще заслужава ли си да се купува биткоин? Чудил се да вкарали 5-10 бона в биткоин. Годината е 2021. Цената на биткоин е 46 000 долара. Значи ето тук, по дъната на корекциите. Буквално. И постваме в Reddit преди 2 месеца. Твърде късно ли да купя биткоин? Купих малко миналата седмица, когато цената беше 37 000 долара. Не съм купил чак толкова много, но купих все пак. И се чуда в момента да купя ли още и да долар cost average. За жалост не го видях къде беше. Някъде тук в коментарите имаше един пич. Това е дългия коментар ли? А, ето го. Точно е този коментар. Годината е 2014. Началото на bear market. Минахме преди малко през графиката, няма се връщам. Цената е 800 долара. И тоя пич, ето тук в дългия коментар, дете нали го прочитахме целия, че е твърде дълг, но и това изречение е много ключово. Според вас да продължавам ли да купувам на тази цена от 800 долара или да продам това, което имам? Пичове и пички. Това не е финансов съвет, защото аз съм един тъп програмист, деца топли на чугунови радиатори, живее под найем. Така че не се познаваме, гледам в момента 220 човека гледат, нито един от вас не познавам най-вероятно. Окей, може и няколко човека сме срещата на живо, може и няколко от моите приятели да гледат, това е друга тема, но повечето от вас не ви познавам. Съответно всичко, което говоря, няма как да е финансов съвет. Как да бъде финансов съвет, предположение, че първо нямам нужното образование, второ не ви познавам, трето финансов съвет означава нещо да бъде много конкретизирано към конкретни обстоятелства. Кой има деца, кой няма деца, кой на какви години е, кой иска да се пенсионира, кой е на 20 години, кой е на 30, кой е на 40, кой е на 50 и така нататък. Така. Та пичове и пички. Начинът, по който аз гледам на биткоин, е следния. Няма средно положение. Няма такова нещо от рода на 800 долара да купя или да продам. Или разбираш какво е биткоин, разбираш, че е един въздух под налягане. Нито можеш да го ядеш, нито можеш да го пипаш, нито можеш да го хващаш, нито може с него бижута да правиш, нито къщи можеш да правиш. Абсолютно нищо не можеш да правиш с биткоин. Физически. Но това, което можеш да правиш, е да прехвърляш собственост. Собственост на едни фалшиви измислени кончета върху едно блокчейнче, който е децентрализиран. И какво означава това, че е децентрализиран? Означава това, че бате Бойко не може да натисне Raiffeisen Bank да ми затворят банковия акаунт. Бате Бойко не може да натисне блокчейна да ми се изтрие адрес. Това означава, че е децентрализиран. Означава, че никой не го контролира, че никой няма повече права от всеки друг човек. Всички сме равни. В биткоина всички сме равни. Няма банкери и клиенти, няма централни банки, commercial banks и след това ние. Всички сме равни. Всеки може да бъде миньор и да купае биткоин. Всеки може да получава биткоин като се създаде адрес. Всеки, който има биткоин на неговия адрес, може да го изпраща. Защото ако нямаш биткоин, как да изпратиш нещо, което нямаш? Елементарни са правилата на биткоин. За мен няма средно положение. Биткоин или ще достигне цена от 1 милион долара, после 10 милиона долара, или ще достигне цена от 0 долара. Средно положение няма. Няма такова нещо, че влезе в тунел да стоя от 10 години на 30 000 долара или на 20 000 долара. Просто това е абсурдно. Абсурдно. Не случайно в нашия сайт cryptotenska.com имаме една тенска, където ето тук е знака за безкрайност
разделено на 21 милиона. 21 милиона. Защо? Каква е идеята? Идеята е, че фиатните пари ги принтират до безкрай, колкото си искат. И докато принтират, какво става? Все повече. А биткоина е ограничен. 18 милиона са изпринтирани, 600 хиляди там колкото бяха, от 21 милиона. Още съвсем малко става. Съвсем малко става. И аз харесвам тази идея. Харесвам тази идея, че когато купя процент от всичките пари на света, цялата стойност, аз я притежавам, процент от нея, нека да кажем 1%. Нека да кажем, че през целия си живот ще изхарча 0,2% от този 1%. И останалите 0,8% аз мога да ги оставя на децата си. Не се шегувам, не си измислям, това е реално.